Това се случи, когато бях малък. Една зима по нашите места падна дълбок сняг и сви такъв студ, че дърво и камък се пукаше, както казват старите хора. Всичко живо се изпокри на топло. Дори и селяните си седяха вкъщи край огнището и само в крайна нужда излизаха навън при добитъка. В тия мразовити дни в селото ни се появи лисица и всяка нощ почна да отмъква по някоя кокошка от курниците. В една тъмна нощ и нашите кокошки силно се разкрякаха. Веднага излязох с фенера да видя какво става. Мечо спеше в обора на топло и силно лаеше оттам, но не можеше да излезе, защото вратата беше затворена. Отворих на кучето и то с лай се впусна към градината. Кокошките спяха на гредите под сайванта, но лисицата беше ги подплашила. Те се щураха настръхнали в тъмнината и тревожно къткаха. По чистия сняг наоколо забелязах кървави петна от кокошката, която лисицата беше успяла да грабне. Още на другия ден направих на Мечо малка дървена колипка под сайванта, сложих в нея слама и кучето си легна там на топло. След 2 нощи лисицата пак се появи, но Мечо я усети и с силен лай я прогони към близката гора. Това се повтори няколко пъти. През нощ, през 2, лисицата се промъкваше тихо към сайванта, но Мечо изкачаше от своята колипка и я прогонваше. В течение на цял месец това се повтори много пъти. Види се, в тая люта зима лисицата не можеше да намери никаква живинка в гората и гладът я принуждаваше да бъде смела и упорита. Аз всеки ден хранех добре нашето куче, потупвах го по дебелия гръб и му казвах ласкаво: „Браво, Мечо, не ядеш даром хляба на своя стопанин." Една нощ лисицата пак се появи и Мечо пак я прогони, както винаги. Аз дълго слушах неговия лай, който се отдалечаваше към гората, след това заспах спокоен. Но когато сутринта потърсих кучето с голям комат хляб в ръката, то не изтича насреща ми, както винаги, а само заскимтя в колипката. Отидох при него и какво да видя. Дебелия му врат бе доста оскубан, а на него имаше дълбока рана. Промих раната и я привързах. Реших да разбера какво се бе случило с Меча през нощта и тръгнах към гората. Тук и там ясно личаха дирите му, а също и дирите на лисицата, която е бягала пред кучето. Като вървях по пътя, аз стигнах до една полянка в гората. По средата на полянката снегът беше оттъпкан и по него личаха кървави петна. „Ха!" рекох си, „тук Мечо е стигнал лисицата и тя лошо си е патила." Но когато разгледах по-добре оставените по снега следи от боричкането, видях, че още в началото на полянката лисичите дири правеха остър завой и се губеха към близкия дол, а по-нататък на поляната забелязах други следи – вълчи. По отъпкания сняг, наред с кървавите петна, открих и козина, кучешка и вълча. Разбрах какво е станало. На поляната Мечо е срещнал гладен вълк. Лисицата е избягала през дола, а вълкът и Мечо са почнали люта борба. Мечо беше силно, охранено куче, но и вълкът не се е предал така лесно. Това личеше по отъпкания сняг и по раната, която вълчите зъби бяха оставили на шията на Мечо. В края на краищата Мечо е победил вълка, прогонил го е навътре в гората и се е върнал с дълбока рана на шията. Аз и досега не зная дали всичко това е станало случайно или пък лисицата е знаела, че по тия места се навърта вълк и нарочно е увлякла Меча дълбоко в гората. Де да знаеш, лисиците са хитри животни, от тях всичко може да се очаква.